Уважаеми приятели, бюлетината пада, лека като пеперуда. Но щом докосне земята, всичко замира. Джунглата млъква. Градът губи езика си. Това не е ритуал от древността. Това е продукт от лъскави офиси, климатизирани мозъчни тръстове, мъже в костюми с PowerPoint и лозунги вместо оръжия. Демокрацията идва като Евангелие, опакована с баркод, доставена с дрон. Тя е паразит, който се вгнездява в сърцето ти, храни се с надеждата ти и те убива със своите лъжи. Червените бутуши на колониалната армия са изчезнали, но думите им треперят като войници. Гражданско участие, отворено общество, шепнат ги като заклинание. Артилерията е заменена с речи. Стария крал е изчезнал. На негово място кандидат с диплома от Йейл и одобрение от НАТО. Конституцията е лъскав автомобил, който никога не чете, но той чете теб. Аплодисментите са по график. Гласуваш или лавото мастило оцветява кожата ти, като свещен белег. Но чети внимателно. Член 1. Предай се на алгоритъма. Член 2. Стерилизирай душата и своите мисли. Член 3. Криминализирай паметта. Империята вече не се нуждае от танкове. Тя изпраща мисии и агенции. USAID, отворено общество. И усмивките замениха щиковете, семинарите, разстрелите. Демокрацията лети с частен самолет и инстаграм профил. Наместниците й поръчват лате с увесено мляко и планират културна трансформация. Във всеки разрушен град има дъга с банер. Багдад кърви. Триполи е пълна с чужди НПО-та, Киев празнува чужди паради. Светилищата са разрушени, храмовете преименувани. Камъните им за посолски дворове. Ритуалите са други. Господството е същото. Превежда се анкета, пише се доклад, донорът заплашва. Министърът се коригира. Изборите са фиктивни. Това, приятели, е тяхната свобода. Това е тяхното съгласие. Униформата се представя като универсалност. Разнообразието се изтрива. Езикът се превръща в емоджи. Мъртвите са архивирани, героите дефинирани от враговете. Либералният проповедник носи усмивка, ретуширана с фотошоп. Говори за травма и толерантност. Никога не вдига меч. Просто поръчва поредния доклад. А неговата вяра – вина до безкрай. Неговото чудо – да възражда конфликти. Но земята помни. Гори шумят в бунт. Планини ехтят с неписани песни. Реките шепнат тайни. От Сърбия до Иран, от Русия до Унгария, стените се издигат не от страх, а от вярност. Многополярността не е план, тя е възстановен ритуал. Тя говори на стотици езици. Тя държи факли, а не фенерчета. Бюлетината е захвърлена. Механичното спасение е мъртво. На нейно място стои камъкът на предците. Белязан с кръв, земя и вярност. Демокрацията е свалена. Разкрита като агент на ограбване и театър на съгласие. Многополярността не дебатира. Тя заменя с камък, с огън и с песен. И светът се движи отново към възродения мит. За момента от мен, приятели, до скоро.